Здравейте, ето ни отново на Несле Порция Баланс. Днеска ще направим нещо много интересно за деца и разбира се и за нас голями. Киноа и леща с салата от гриловани зеленчуци. Имаме две денджери с вода. В една сложиме около 300 мл вода за нашата киноа и около 500 мл вода за нашата червена леща. Ще сложа една идея зектин в нашата вода. Просто това нещо да дава малко повече вкус, на тогава ние почваме да работим и да изчистим нашите зеленчуци и да ги нарязаме, за да ги гриловаме. Вземаме тиквичка и почваме да я направим горе-долу на същата големина, т.е. половин сантиметър. На същата работа го направим за моркови, около 50 грама. Чушка също, трябва ни 50 грама. Като казваме леща отива къде има половин литър вода, а киноа я сложиме къде има 300 мл вода. Съм взели различни купи, за да стане полезно. Вземаме първо всичко леща. Киноа. Време е за нашите зеленчуци гриловани. Пускаме пак контрола да работи. Разбира се, хубаво екстра вержин. За начално сложиме вътре моркови. Отвори се, използваме половина. И въртиме. Сложиме малко суров зехтин в киноа и суров зехтин в нашата леща. И разбъркаме. Време е за сервиране, така че идеята нашата е да изглежда чиния красива. Сложиме първо една тиквичка. След това моркови. И на последно, разбира се, чушка. Няма как да избягаме и да го изготвим. Имаме нужда от малко авокадо, който дава така едно леко озлен вкус и така да стане малко по-фреш. А за красота, какво да имате вкъщи, може да го сложите. Аз сложа кедрови ядки, но ако имате някои ядки, различни ореки и така нататък, може. А накрай сурово зехтин, който разбира се винаги е добре дошли за такива рецепти. И аз като баща на две близнаци, вие като родители на деца, знаете колко е важно нашите деца да се храни балансирано. А това си е страхотно ястие точно за тях. Бон апетит от мен!